Дебатите и разработването на политики около селското стопанство и храните са традиционно емоционално и често силно поляризирани. През миналата година станахме обаче свидетели на нови нива на блокади и драми в политиката на Европейския съюз за аграрния и хранително-вкусовия сектор. На фона на предстоящите избори за Европарламент и на някои национални, най-силното напрежение беше породено от въпроса за вноса на селско-стопански продукти от разкъсваната от войната Украйна, както и от битката около зелената програма на Съюза. Намирането на консенсус става все по-трудно. Едно от най-ключовите събития беше провалът на стратегията от фермата до трапезата. В известен смисъл политиката на Европейския съюз в областта на селското стопанство беше по-малко свързана с това, което се случи и повече с това, което не се случи, тъй като много закони и реформи, които трябваше да бъдат в основата на стратегията от фермата до трапезата, се провалиха или заседнаха на различни етапи в законодателния процес. Други предложения, които успяха да стигнат до следващ етап, като регламента за пестицидите и за либерализиране на новите геномни техники, срещнаха съпротива в Европейския парламент или с националните министри, а дебатите стават все по-поляризирани. Докато и двата проекта все още са официално на масата, не е ясно дали могат да бъдат приключени преди края на мандата на сегашния парламент, а съдбата на регламента за пестицидите виси на косъм, след като гласуване блокира не само досието, но и по-нататъчните преговори по него. В същото време много елементи, които комисията първоначално предвиди в рамките от фермата до трапезата, напълно остават извън поле зрението, тъй като изпълнителната власт на Съюза се отказа да внесе обещания си закон за устойчиви хранителни системи, както и по-голямата част от преразглеждането на законодателството за хуманното отношение към животните. Разбира се, войната в Украйна продължава да оказва голямо влияние върху селско-стопанския сектор на страната, като общите загуби до края на 2022 възлизат на повече от 40 милиарда долара. В същото време в Брюксел и някои европейски столици нарасна напрежението заради изкривяванията на пазара, причинени от скока на украинския износ. През май това доведе до въвеждането на временна забрана за внос на украинско зърно и маслодайни семена в Съюза. През цялата година продължиха и дискусиите около общата селско-стопанска политика, въпреки че реформираната и версия влезе в сила на 1 януари 2023. Сега на ход е дебатът за бъдещето на земеделските субсидии, 3 години преди очакваното предложение на комисията по въпроса за следващия програмен период от 2028 до 2034 година. Бяха повдигнати много въпроси, след като Брюксел предприе стъпки към присъединяването на Украйна, като някои бият тревога за въздействието от членството на глобална селско-стопанска сила, каквато е Украйна, защото то може да разбие на пух и прах цялата система за подпомагане на фермерите. Агрокомисарят Януш Войчаховски вече представи идеи за приспособяване към потенциалното присъединяване на Киев. Според него, определенето на таван на плащанията по ОСП би бил начинът за справяне с концентрацията на земя и факта, че средната украинска ферма е доста по-голяма от тази в досегашните държави членки. От Германия са на друго мнение и призовават за широкообхватна реформа на ОСП, постепенно премахване на безусловните директни плащания, базирани на площ, в замяна за финансови награди за предоставяне на обществени услуги. Предстои да видим кои от темите на миналата година ще продължат да са актуални през 2024. От сега обаче е ясно, че повечето от тях ще са свързани с пари, както винаги. И, също както винаги, отново ще има недоволни. Фермери, искащи повече субсидии, преработватели, настояващи за по-малко законови ограничения и потребители, които просто искат да се хранят възможно най-здравословно, без обаче това да им бърка по-дълбоко в джоба.